Браво, браво на нашите колеги. И сега първият музикален поза лично от тяхто величество. От комата, от кома и от магите под комове. Поза специално за най-красивите мъженци. Поза за най-годините сватове. За съдбарите, за всички гости. Добре дошли. Една пара лично 100 точки от газдата, от съдбара. Казва за най-готините кумове, за моите прекрасни садове, за младоженците пристигат 200 точки от кумовете, за най-красивите младоженци и за всички гости и още 100 точки лично от младоженците само за кумовете. Бош Акава Ритам Котан. Още 50 точки от Юли. И за само за тежката артилерия за кумата и за кума. И от Савияни още 50 точки само за кумовете и за младоженците. Come on now, bang! Ridam Gotham, Fash, Fash, Ridam Gotham, Fash, Fash, Ridam Gotham, Fash, Fash, Fash. Това са вид кумовете на 15-та година, най-великите! Това е кумата на 25-та година, най-яката кумичка! Идемо! Fash, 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 Ridam Gotham, Fash, Fash, Ridam Gotham, Fash, Fash, Ridam Gotham, Fash, Fash, Fash. Hey, hey! Ridam Gotham, Fash, Fash, Ridam Gotham, Fash, Fash, Ridam Gotham, Fash, Fash, Fash. Хайде за кумата! И сега, още 100 точки лично от фотоластики. От съдбарите казваме поздрав за вид кумовете на 25-та година и за своите садове!
това казва Яша Веровяки и Гастани Саки. Дами и господа, сега ще поведем хорото. Кума, вип кума за 2025 година. От кума и кумата. Поздрави за сватбарите, за сватовете, най-много за младоженците. От дамата Анка, от мама Анка пема Яша Мечавески. И сега още 100 точки от кума и кумата. 50 точки от кумата пема Яша само и Куменсе Мероменски. И сега, от бате Саншо, за Слънцет за най-годения кум, още 50 точки. И сега, младоженец се дава 100 точки, каза, това е моя брат, по-големия брат Марио. И сега, от Юли, още 50 точки, само Куменски, Кумичка, от Руси, Катя. Още 50 точки за вип кумовете, за вип сватбата, за вип младоженците, за сватовете. Айде Леобен, Тамарема и от Леобен за кумовете и за младоженците. Айде саме Куменски, Леобен, фирма шампиони! Говори си, хари си, говори си, хари си, Яша Кумен, говори си, хари си. От кумата още 50 точки само пема Яша Куменски. И лично от сватбара още 100 точки. Казва само самоврат за кума. Кумичкаке и позна лично за магите кумове за Сашко и за Мелиса. И така, от сватбарката пристигат още 50 точки. Казва специален поздрав само за кумовете. На сърцето казва сватбарката. Айде Яша Куменски. И поздрави за малката принцеса Галатея. Говори си, хари си, говори си, хари си, говори си, хари си, говори си, хари си, Яша бе Марио. Лично от сватбарката казва за най-красивата стака, за най-красивата булка и за най-добрите сватове.
Таргява, Таргява, Точно, Леовет и Гълмичка пева Магава, онай шукар, още 50 точки, само Мероменске и Гуменске. Айде, майстро, идемо Леовет, Леовет! Я саме куме и за кумата. Малките гъбове в ресторанта, нали? Добре. Имат думата родителите на Вългата, сватовете. И така казваме много специален поздрав лично от родителите на Вълката. От Рамо и Павлина. Веднага 100 точки, Марти, от съдбара и от съдбарката само за своите сватове. Идемо, Марто! От родителите на Вълката специално за своите сватове, за своите дечица, за малото семейство, за кумовете, за всички приятели, за всички гости. Пена и шукарече, яке пе принцесаке, емпе чавеске, ежамутреске специално. Точно така. Една песен по действителен случай. 20 години чаках аз това. Айде, Лео Бенд! Отраво и Павлина, поздрав! За своите дечета, за младоженците! Сега, поздрава е от Мила и Дани. Една оригинална бара пристигат към Павлина и Рамо и за тяхните сватове и за младоженците. От една Акса, още една бара. За най-хубавата булка и за Павлина, за сърцето на Лена Каспаца. За най-модерната мама, от моето братче от Олег, още на мама пристига. За своята сестричка на своя ден, за младоженците и за сватовете. Още 50 точки от Ани и Аделина, само за младоженците. За Мандена от Газа, за сватовече. И за Павлина, от Ани и Аделина. За най-красивите младоженци от родителите на Вълката специално! Аймо! И сега младоженци
младоженец се дава на оригинална пара. Поздрав казва, само значи, младоженец се казва за моите втори родители, които много обичам, за Рама и Павлина. Поздрав лично от темката, от Дани майстори от Мима, за Павлина и Рамо. И най-вече за малото семейство. От Майя казва само за моя брат, за Рама, за Павлина, за младоженци го поведе. И от мамина ще напара само за своите братче, за Рамо и за Павлина. И така пристига на оригинална пара от Сашко и Нели. Поздрав за Павлина и за Рамо и за тяхните дечица, за малото красиво семейство и за сватовете. Аймо! 20 години чакаха това, сватба да направя на моите деца. Младоженеца, като президент, на сватбата ще синят само леове. Яше моряки! Чоу! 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 От вас и ден си пристига на оригинална пара само за Павлина и за Рамо, за своя брат, най-вече за малото семейство. От нас има и още пари пристига само за Рамо, за Павлина, за младоженците. Сватба да направя на моите деца. От Бога нашия брат още пари само Рамовски Павлинаки за младоженците Дянко. Още пари само за Рамо и за Павлина. 20 години чакаха това, сватба да направя на моите деца. Слушайте му, значи сватбарката нас дава 50 точки, казва за моите прекрасни сватове, които много обичам. За Павлина и за Рамо и за моите деца, за най-красивата ми снахичка и за моята принцеса, за Галатея. И Яшо! Чоу! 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 Яша Бошко! Павлина дава 50 точки, Рамо дава още 100 точки, казва за моите прекрасни сватове, казва за моята съпруга, за моята опора в живота и най-вече за малото семейство и за всички приятели от Рамо! И аз ще моряче! Специално! Айде Бошко, айде Леовет! За най-добрите родители! Яша, Яша! Идемо Леовет! Аха!
сега ще поканиме най-щастливия татко. Сега казваме много специален поздрав лично от Рамо. Поздрав за своите дечица, за Наталия и за Емо, за своите прекрасни сватове, за своята принцеса, за Галатея специално и за всички свои приятели и за всички гости, които са го уважили и присъстват. Нека да са живи и здрави всички. Рамо казва за моите прекрасни... Младоженеца дава една пара, казва, това е моя втори татко. За Рамо специално лично от младоженеца. И веднага връщаме поздрава лично от Съдбара, от Генчо и от Съдбарка до нас за най-добрите садове, за Рамо и за Павлина. И така, от сестричката на Рамо, от Майя пристигат паунди за Необед. Поздрави за своя брат, за най-силния, за Рамо, за неговите дечица, за неговите сватове, от сестрата, от Майя само Пепралеске, Ерамонски специално. И така, още набра лично от Пламен и от Марушка за своето братче за Рамо. От Васко още набра само Пепралеске, Ерамонски. От Анина Делина 100 точки пристига. Казва за моя войчо, за Рамо най-добрия. За малото семейство и за сватовете. От мама Христина 50 точки пристигат. Казва за моя син, за Рамо най-добрия син. За моите дечица, за младоженците, за сватовете, за кумовете и за всички гости. От мама Христина 50 точки. От Стояне на Бара Менай Шугане Бручагески Ерамонски. От Денис и Мариола само Пепралеске Ерамонски. От Тоне Гидани още бъде само за Рамо, за най-щастливият татко от Янко, за своите братче казва сам Ерамонски. И от Иван Галовчето само пева Яша Пепралеске Ерамонски. От Саншо и Нели още бъде само за Рамо. От Наско още бъде само за Рамо. От Ризо сам Ерамонски, Бошко, Любен Паварева! Ра! Ша! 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 Хай, хай! Хайде, хайде! От Рамо за своите дечица, за младоженците и за всички приятели! Ау! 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 И сега, още 50 точки лично от Рамо само за младоженците, за кумовете, за всички приятели, още 100 точки! И така, казваме специален поздрав от Дани Майстора и от Мима. 50 точки пристигат за Рамо и Павлина. Най-вече поздрави за малото семейство и за сватовете. И сега от това брат от Марти и ден си пристигат още 100 точки за своя брат за Рамо, за Павлина. Ева Яша Пепралеске 200 точки. Саме Рамонски пева Марти. Значи, поздравът е с 300 точки от Марти, само Пепралеске Рамонски. От булката, от Наталия казва много специален поздрав. Казва, това е моя баща, моята опора в живота. От младоженеца пристигат още пари, още пари. Поздрав е за втория си татко, само Ерамонски Бошко. Чоу, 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 чоу.
Od Rusiji Katja pristigат още 50 точки. За Рамо да продължава хорото. Айде, Рамовски! От сестричката от Майя казва за моя брат единствения, за Рамо, за младоженеца, за Рамо, за Наталия и за сватовете. Яша бе, Бошко! Айде, не умер! Солево, значи, Рамо спела само ме принцесаке, Наталияке за моето сърце. Я шабе Рамо, Браво, шампиони! Айде, сестричката на Булгата. Майя. Принцеса Майя. Другата част от сърцето на Рамо. И си бе, и си ромние. От Рамо и Павлина, за своите две принцеси, за Наталия и за Майя, за своя син казва, за Емо, за Галатея, пе Ромяке, пе Сватовенге, пе Амаленге. Рамо спема в касимо сърце, кваш си какярике, кваш си окоярик. Не коментуке са сте. Аймо! Отдава нощ ще бъди са принцеса Майя! Айде, принцесо! Само! Моля за малко внимание, значи поздравя лично от малкия Пепи, поздрав за Наталия и за Майя от Пепи. Една пара пристига за своите сестрички. Мабучко Борице, на мабучко. И от една Майя казва за двете принцеси. Още бъди! Която заслужине ямадар, оти го си янмай тук. Мабучко Борице, на мабучко. Лето керовие, лето геса, която заслужине ямадар, оти го си янмай тук. И си бе, и си ромие, троши, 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 то, тебе равдуке, айде, телту
Babuchko voritera babuchman Le tu quiero mie, le tu quiesa Oya tu zaslužine yamanare Obje gosijan Aj babuchko Браво, Леомен. Айде си. Гени и нас да заповядат. И така. Мек Манде. Значи, казва много специален поздрав лично от съдбарката от нас. Казва за моето сърце, за младоженеца, за Емо, за моята дъщеричка, за Наталия, за моето сърце, за Галатея, за моите сватове, за моите вип кумове, най-прекрасните кумове, за Лиана и за Марио и за всички гости от съдбарката лично от нас. Кума дава една оригинална пара, най-хубавия кум, най-готиния кум и най-прекрасната кума. Казват поздраве за сватбарите, за сватовете, за младоженците и за всички гости. Още 100 точки от сватбара пристигат. Поздраве за неговите прекрасни дечица, за маното семейство, за най-добрите сватове и за най-прекрасните кумове лично от сватбара, от Гени, от младоженеца. Още 50 точки пристигат. Поздраве за своите прекрасни родители, за своите кумове, за вторите си родители и за всички гости. Отки ги присигат 100 точки, казва за най-добрия татко, за най-добрата майка и за най-добрия брат. Да са живи и здрави лично от Кики. От батко ми Пеши, от кака Лиля, присигат 50 точки. Специален поздрав за най-готините сватбари, за Гени и Наса, за тяхните сватове, за Рамо и Павлина, за кумовете, най-яките кумове. И най-вече за маното семейство. И още 50 точки лично Данче казва само за моята сестричка, за съдбарката, за съдбара, за младоженците, кумовете и за всички гости. От Ани Слави още 50 точки за най-добрите родители. Казваме поздрав за най-прекрасните сватбари. И лично от Рамо и от Павлина за най-добрите прекрасни сотове, както каза за нас, и за Генчо още 50 точки за младоженците и кумовете. Славияни поздравяват най-готините кумове Лиана и Марио и най-прекрасните сватове и за най-добрите родители и за най-красивите младоженци, разбира се. Ало, оредо е на Сагор де Хелел. Айде, момци! Идемо шампиони! И от съдбарите за всички гости, за цялата фамилия! И още една санка! Amorredo e na sakoro oi te que levani que me parega verdade isto na jalida pero viaje sou kamani que va pega da vague pus posomno
Bushiji oi tani Sangia kirima Evande shoneva Oi tani Enchame gitayani Sangia kirima Evande shoneva Dikaliya kante pare baba Kurbani meka ova Bom vivo me dușanava Hero mi-anche e realizzaie Dikaliya kante pare baba Kurbani meka ova Bom vivo me dușanava Hero mi-anche e realizzaie Liczą Sodbarkę, Dios Sodbara ze Svatove Gęsy Kupowendy Za młodożeńcy jest to princesa Galadea Na baba Sarcendo Od szczęścia zabijam Sozi od radości samowian Wężejka za to ziten Arianos te zega Trudихме се с години За нашите деца красиви Да имат светово бъдеще Да сте щастливи Я батайновам А канаме камагновам За сыноси не маке А водине ханине Вушига маме чавенге А малика кина volengue Que te vodem Alja Szamocko, idemo bratimo Jesmo Makake И самата духовичка за принцеса Мелиса И така, има думата сега президентът на сватбата. На първо място поздравява сватовете 100 точки за най-добрите сватове, за най-красивите дечица, за младоженците, за губовете лично от сватицата, от Павлина и от Рамо каза за най-добрия сват за Генчо. А Бълката казва, това е моя втори татко. И така, отзади има не още 50 точки само. Газдански, Генчовски. От или още 50 точки казва Мире Праленски, Генчовски. Значи 100 точки от младоженеца казва, това е моето сърце, моя татко, моето опора в живота. Ladies and gentlemen, 100 точки пристигнат от нашия брат от Чико. И Ади казва поздрав специално за сватбара, за Гени и за нас със сватбарката, за кумовете Марио и Илияна и за моето семейство. За най-добрия братовчет казва Чико, за Гени. Ева тук да си вземи аз парите. И така, 100 точки от кума. 100 точки от кумовете по-досенциално. Само е Газдански. И от Сони Яни още 50 точки. Само за най-готиния сватбар.
за най-добрия ден от Слави за Генчо лично от Есения Стефан. Още пари, само пела Яша Мепаленски, Салмаренски и от Кирчо и Соня за най-силния, за най-добрия татко. Продължавай да говориш, Комартис. Значи, съдбарката давай на оригинална бара казва за моя прекрасен съпруг, за най-добрия съпруг и баща, за Гени, специално лично от нас, от сватбарката. За сватовете, за кумовете и за младоженците! Айде, Бошко! Моля за малко внимание! Сашко, давай на бара малкия кум, казва за най-добрия чичо, моя втори баща, за Гени сватбара специално от малкия кум! От малкия Роналдо. Ladies and gentlemen, Янис дава 100 точки. Янис и Ева и цялото семейство дава 100 точки. Янис казва за моя по-голям брат, за Гени, който много обичам. От Янис и Ева за Гени и от Чико, за най-добрия брат, за Гени. Само е сватбареске. Яша бе, Бошко! Само е Гениске! Шоу! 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 Авкаси е Генчо скоро хоро! Е сватбаре скоро! Идемо, Необе! Кажа, излиза тема, Авкаси, Опетелики, фамилия Йосифови. Идемо, майстро, газ! Yes! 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 Суберемо, моля за малко внимание! Младоженеца дава 100 точки! Казва за моя прекрасен татко, за единствения, най-добрия баща, за Гени сватбара лично! От младоженеца! Е сватбареске, специално Гениске! Айде, Бошко, паварла, Бошко! Още 100 точки от сватбара! Яша бе, Гени! Моля за малко внимание! Руси и Катя дават още 50 точки! За своето братие, за Гени сватбара, за нас, за кумовете и за сватовете и най-вече за младоженците! Айде, Бошко! Айде, Гениске! Специален 50 точки от Майкъл Фабио за най-добрия дедо, за дедо Генчо от Фабио, от самия Дани и цялото семейство. И от Хелбен за най-готиния съдбар за Генчо и от
Тошко, от моя Тошко, от Теси. Само за Сандара, за Матегенчо. Кики да заповяда Кирчо. А мамата това бе Соня. И така. От Кирчо и Соня казваме специален поздрав за своите братче, за своята снахичка, за сватовете, за кумовете и за своите родители. От Кирчо и Соня 100 точки за Лео Бенд. От съдбарката пристигат още 50 точки. Съдбарката казва: за моите синове, за моите прекрасни снахички, най-красивите снахички, да са ти живи и здрави. От Емката и Наталия още пари пристигат. Поздрав за своето братче и за Соня специално. За Кирчо и за Соня. Бошко, внимавай, тук септември тежка работа, брат. 100 точки от Съдбара пристигат за Соня, специално за своята снахичка, за Кирчо. Заедно за Наталия, за своите дъщерички, казва Генчо, за моите деца, за Галатея, за Фабио, за кумовете, за всички гости, за сватовете от Генчо, за Кики, за Соня, и за Слави, и за Ани специално, и за Фабио. Генчо, Бошко! Allah Allah, çok yaşa. Haydi Sonya, haydi Kiro. Яше Соняки специално. Хайде, Лео Бенд. За най-добрите братия и за най-добрите снахички на Генчинаса. Още праленки, още! Айде, Лео Бенд! Още 50 точки!
само за моето братче, за Кирчо и за Соня. И така, от Комо още 50 точки казва за моите братя, за Емо и за Кирчо, за шампионите. Haydi Mocko Mukena da bula, haydi Muki Zurna yaşın soyage. Сега сестричката на младоженеца Ани. Още бъде за точки пристигат лично от Слави и от Дани, от принца Фабио, за най-красивите младоженци, за най-красивата булка, за губавете, за своите родители, за сватовете, за цялата фамилия. Точи, Паро, тай барикане, за Слави, Зани и за Фабио. И така, още 50 точки лично от младоженец се казва за моята сестричка. И аз шаме Шамотерския съветски за Фабио, за партията на Ем. Шугар Паро. И така, пристига едно грана бана лично от съдбарката от нас се казват за моята дъщеричка, за моя син Слави, за Фабио, сърцето на баба и за малото семейство от нас. И още поздрави лично от клубовете, само Зани и за Слави. И така, още 100 точки пристигат лично от Сагара Пече Янке, Зани за Слави и за Фабия и още 50 точки от Слави Яни за домовете, за вид домовете.
Jašani, od Genčinasa, za svoj derečica, za svoje bogatstvo, ajde ljube! За моята душа, за моето сърце, за принцеса Галатея! Значи, продължаваме в ресторанта от Пега Келен Саре от Садбари до Сватес до Пеня се кесарете с Лукас.
Кажи ми, брате, малко. И така, точно след броени минути ще открием сватбата за 2025 година. Именно. Чакаме звездата от Македония. Македонско живото. Бернард, който след 5-6 минути е тук и официално стартираме сватбата. По-различно от сватбарите за всички гости. Добре дошли, на здраве. Надяваме се да се прекараме една страхотна сватба, която ще остане, за която ще се говори още много дълги години напред, защото това ще е VIP сватбата за 2025 година. Аплодисментите са само за вас! За Бернард! Те вирали! Insomma che vado di questa deva Bernardo. Те беше от настане Шукар. Да, вече официално мога да започнем. Ако може сватовете. И така, ladies and gentlemen, дами и господа, шаман Ромален, нека да посрещаме най-красивите младоженци. Моля за вашите буди аплодисменти точно сега. Силни аплодисменти за младоженците. Още. Също така, нека да аплодираме тяхните кумове. Аплодисменти за кумовете! И силни аплодисменти за родителите на младоженците. Аплодисменти за сватовете и за съдбарите! Браво на Лео Бенд. И така, както знаем всички, по стар българо-ромски обичай, младо красиво семейство се посреща от сватбарката. Първо ще помоля всички гости едни будни аплодисменти за най-модерната сватбарка за нас! И така, казваме, че младо красиво семейство се посреща от сватбарката с питки и мед, за да може живота на младо красиво семейство да бъде благ като меда и вечен като хляба. А Лео Бенд пожелава на младоженци много щастие, любов, късмет в семейния живот, дълголетието на орлите, величието на въвърте и дечица, колкото оркестъра. Може ли аплодисменти? Ела. Тази вечер за вашето настроение ще се погрижи, разбира се, Лео Бенд. Ема Маро, браво Бернати! Какеро, менги шугарибе.
Leo Band. Bravo, chavalen. Ела. Яша и Садбарецки Лилега сега има думата. Айде и за Садбара. Яша Бегенчо, аплодисменти за Садбара. И така, куме, дойде момента, в който трябва да отвориш шампанското. Може ли аплодисменти за кума там от неговата гидка? Сини аплодисменти! Юли, Стефане! Сини аплодисменти! Само неделя стреж към оркестъра, че все още сме без застраховка. И така да налем за младоженците. Да налем и за губавите. Точно така за вип кумовете и за младоженците. Значи няма да бързате младоженци, кумовете, първо правите едно на здраве, така ръцете напред, да имате снимка с помер от най-добрите оператори. Значи, сега младоженците, кръстосайте ръце, с кумовете броими до 3. Няма да бързате, казах до 3. Който прави спие, той команда вкъщи. 1, 2, 3! Аплодисменти! Емо, питай кому, брат ми. Мъжете носиме парите, жените ги харчат. Много няма горчиво за младоженците! Горчиво! На здраве казваме на кумовете! На здраве, куме! Куме, при тебе се знат нещата. Какво каза шефката, това става? Значи, сега младоженците ще разрежат своята сватбена торта. Може ли да преместим масата тук на дансинг? Искате ли? Значи, хванете ножа заедно и разрежете вашата сватбена торта. А Лео Бенд ви пожелава, колкото етажа има тортата, такава триетажна къща да си имате пълна с дечица, да радват бабите и дядовците. Аплодисменти, аплодисменти за мъженците! Една на нова за булката. Хектрик! Аплодисменти за булката! Сега младоженика ще се храни малко вълката, въпреки че тя си похапна добре, но няма да го откажеш още една лъжичка.
Yes, аплодисменти! Добре, значи сега ще преместим долу маста. Браво на оркестъра. Един танц. Поздрав лично от Леобен за младоженците и за кумовете, разбира се. Живко, може ли осветлението, брат ми, Булгата иска да стане както трябва? Да се изгаси, да остане само това готино небе, което е на тавана. Поздрав за цело Кюстендел, газдарски газдарицаке, баш отерне стрекно брако, дуго вечно иншала буча вел годло девелте делен, товен срекна. Поздрав баш онайшкар оркестър тари Бугария, Лео Бенд Украина. Ла. Може ли бъде успетен за Бернард? Сири, айде Кюстендил! Яша Газо, екстра каста, Будваре, 200 точки. Koporacı kergen akava dive tu borime camu trosiem avdive hayde koste yasma namangava terove erato biavatano amenge naishuji bori Hem camutro amesia Ake hem to chargem Amaro biam dedica Haide koste yasva Namangava visheterove Eratan shujeterne amesia Nai shuji bori Hem camutro amesia Akehem to cergem Amaro biam dedica Haide koste yasva Namangava visheterove Eratai shujeterne Amen siye Koporacı kergem akava dive Tu borime camutro siem avdive Hayde koste yasva Namangava terove Erato biavatano amenge Naishuji pori Hem camutro amesia Akehem to cergem Amaro biam dedica Haide koste yasva
Namangava visheterove Era tai shujeterne Amen siye Nai shuji mori Jamutro siye Akehem to jargem Umarobi apte diken Hayde ko te yasma Namangava visheterove Era tai shujeterne Amen siye. Tako je majstori. Samo je počamo treske bojrake. Ja se šuženge. Janne ya kai but mangavatu Nikas ke menane te dautu Halem soli yo dui jene Nashunaya nikasamen Kapanda sarenge muya Kashini nama metuya Koi sarmangel ne kapena Bela feia ka anchove Ka ovela meni e chavo Sartu te teio vel shujo Shadi me ya kya sarmande Harina chia sartu Digno certo vel matuja Katera vleve sari kutia Kaperam sa oduvaira Amare shuje stiken sar Kapanda sarenge muya Kasheni nama metuya Koi sarmangel me kapera Bela feia ca anchove Ca ovela menie chavo Sartu te teio vel shujo Shadi me ya ca sarmande Arina chia sartu Kapanda sarenge muya Kashini nama metuya Kushtar mangel ne kapena Bela feia ka anchove Ka ovela meni e chavo Sartu te teio vel shujo Shadi me ya ke sarmande Arina chia Aplauze Boirake Jamutreske! Bravo, bravo, bravo Leone! Bravo Bernard, bravo Scipione!